от 28, знаете, че нямаме вече договор с Екопак. След промените в закона за управление на отпадъците, Общинския съвет в Стара Загора няма уреден път, по който да се сключват тези договори. Затова сме внесли предложение до Общинския съвет, за да бъде гласувана такава уредба и да бъде упълномощен кмета да сключва договори с фирма за разделно събиране на опаковки, на стъкло, на пластмаса. Както заместник кмета каза преди няколко седмици, до сега нямахме такъв договор, той касаеше само опаковките. Освен това има друга точка, свързана с сформиране на комисия от общински съветници и администрацията, която да разгледа предложенията за сепарираща инсталация, изграждането и на територията на община Стара Загора, тъй като идеята на новия закон е да се намали количеството на отпадък, който отива на сметището. Това може да стане единствено посредством първо разделно събиране, качествено организирано, и след това сепарираща инсталация, която да отделя голяма част от отпадъците предварително и на сметището да отива по-малко отпадък. Това ще означава, че до година ще платим по-малко санкция, тъй като ако тази година сме заявили 60 000 тона, които отиват на сметището, следващата година, ако изградим така инсталация, те ще паднат по-малко и няма да се налага да се вдига такса смет за гражданите. Парите за тази сепарираща инсталация ще идват от отчисленията, които към момента общината прави към МОСВ. Те могат да бъдат използвани за тази цел, т.е. ако частен инвеститор я изгради, ние ще можем да плащаме с тези пари за сепарирането, като това ще бъде много по-малко на тон, отколкото санкцията, която плащаме към МОСВ. Има заявен интерес от фирми вече в България, които се занимават с подобна дейност, и ще внесем тези предложения, които са пристигнали в общината и към комисията, която ще бъде формирана. В тази дейност няма обществена поръчка, не се правят, защото то не касае изразходването на публични средства, а тук Закона за управление на отпадъците казва, че Общинския съвет урежда начина, по който се сключват тези договори. Тоест, това обикновено става чрез договаряне с фирмите, които се занимават в този бранш, тъй като там така или иначе са не повече от 3-4 фирми, които работят. Всички фирми, които към момента са лицензирани, са заявили интерес. Ние ще търсим частна инвестиция за това, тъй като ще трябват сериозни вложения първоначално. Последствие вече на самото депо може да има сепарираща инсталация, която изберем и оператор на депото, след като бъде изградено.